Здравейте, приятели на Скакуан ТВ! Това беше един уникален сезон за Анхен, петият подред в моята кариера, в който Анхен игра с лекота, наистина страхотни атаки, страхотни голове. Общо взето ще видим накрая кой е най-красивият гол, кои са играчите на сезона и така нататък. Просто нямам думи, наистина. Въобще мечтано класиране. Трето място, за което получихме 17 милиона бюджет. И сега има един въпрос, и то е дали ако премина вече към 6-ти сезон, ще ми се махнат наличните 18 милиона, вече 19 милиона, и ще ми даде, например, 11 милиона за бюджет. Това ще го видим сега. Иначе, ако стане така и ако имам високо класиране през 6-тия сезон, веднага ще си купя различни скаути. Защото, например, сега ако ми изчезнат тези пари, което че е тъпо, бих могъл да взема и този, което ще е страхотно. Даже бих сега и го взел, защото в крайна сметка ще ми дава много, много така добри таланти от всякъде, нали? Ще имат висок оверал, както и да е. Сега, започваме с статистиката. За тези, които не са видели, шампиони са Байерн Мюнхен с 79 точки. Класират се директно за шампионската лига. Други, които ще играят в шампионската, са Леверкузен, моя отбор, нашия отбор, Алемания, Ахен и Дортмунд. За Лига Европа се класира Шалке, Волсбург. След това Хамбургер, Вердер, страхотно класиране и за Фрайбург, другия новак в дивизията. След това са Хановер, Борусия, Мюнхен, Гладбах, Штутгарт, Хофенхайм, Айнтрахт, Франкфурт и Кайзерслаутерн. Нюрнберг ще се борят също с Санкт Паули за оцеляване, варажи, два мача. И Кьолн и Енергик Отбус пък изпадат директно във втора Бундеслига. Бариус, или както се произнася на Борусия Дортмунд, е с 18 гола за този сезон и той е голмайстора. От нашият отбор е Бьорвен, виждате, с 12 гола. Лайтнер е на 14-та позиция с 11 гола. И това е общо взето. Обърках. По отношение на асистенциите, Лайтнер е първи. Просто това е за мен наистина адски добър играч. 16 асистенции. Тонев е с 9 асистенции. Също много висока продуктивност на Тонев. Алберто Перея пък е с 8, което е странно. В крайна сметка той е нападател. По отношение на сухите мрежи, Нойер и Адлер, Вайденфелер, Трап. Ето, Трап е на 4-та позиция в Бундеслигата. Пак много добро представяне. Хамит е на 16-та позиция с 4 сухи мрежи. По отношение на жълтите картони, мисля, че няма да имам чак толкова много. Да, точно така. А червените картони имах си ги. Берге, мисля, че тук ли ще те, обаче не. Сега отиваме в персоналната статистика на нашия състав. Ето, знам, че пише Борусия Дортмунд, тук просто има някакъв бък в играта. Голмайстор Бьорвен, след това Лайтер 11, Ларсън е с 7, чак тук е Оберто Пере с 6 гола, по 3 гола вкара и през двата полусезона. Опара е с 3 гола, Мой с 3 също и Рафел Мартиньо, Берге 2, Паневич 2, Суарес 2, Тонев само с 1. Пападополос 1, Солдо 1, Тайхара 1, Берарди 1. По отношение на асистенциите, най-много Лайтнер, след това е Тонев, Алберто Перея, Мой, Тайхара и Ларсенс по 3, 2 за Скартс, Девито, Рафел Мартиньо, Берарди, Бьорвен със също. Тук вече го видяхме, 11 чисти мрежи за Трап и 4 за Хамид. Берге на послушното момче, 4 жълти и 1 червен картон. Опара с 2, с други жълти картони имаше и за Девито, Паневич, Суарес, Моите, Хара и Битров, главно на нашите съститници, както виждате, а с червени Берге, Девито и Паневич. Това беше от статистиката за нашия отбор за Бундеслигата. По отношение на купата на Германия, сега ще видим как ще завърши Майнц срещу Дортмунд. Иначе, също нека трябва да изчакаме да видим как ще стане. Сега да видим тук. Рапид Виена в Австрия печели, Андерлехт в Белгия, в Дания Копенхаген. Тези неща ще ни интересуват вече в
В Англия Челси, Тотнъм, Манчестър Юнайтед и Манчестър Сити. Арсенал са извън топ 4, както и Ливърпул. Това е не се странно да се види. Столк Сити седми, виждате страхотно представяне. Изпадат Уест Бромич и Фулъм. Мале, Фулъм и Кристал Палас, като се изкачват Уолвърхемптън, Слонзи и там другите вече не ги знам. Мисля, че се играят баражи между от 3 до 6, или какво беше, не знам точно, не съм запознат. Марсилия по голова разлика само печели срещу ПСЖ. Страхотен сезон за Марсилия. Спечели Франция. От втората Бундеслига, както казахме, Херта вече се класира и майнство 5 за германската Бундеслига. А пък Санкт Паули ще се бори с Нюрнберг. В Република Ирландия Сейнт Патс. Италия Милан, след това са Интер Ювентус, Дженуа 4, 5 Наполи, Фиорентина, Рома вижда чак на 7 позиция, Лацио също доста назад. Твенте в Холандия, интересен шампион според мен. Розенборг в Норвегия, в Полша Легия, Варшава, Португалия Порто, Русия ЦСКА Москва, Селтик в Шотландия, Реал Мадрид в Испания, виждате Барса, Атлетико Мадрид, Валенсия, след това са Вилярреал и Севиля. Швеция Гайс, не ги знам тези какви са изобщо. Швейцария Базел, без проблем. И това са. Мисля, че Лига Европа все още няма да се изиграва. Точно така, Порто Аякс е финала. И да дадем. Да, да дадем адванст. Така. Джон Хот иска вече към титулярите. Добре. Това означава, че ще го вземем в състава. Джон Хот е вратар. Има много висок потенциал. Така. Аз дори мисля дали да не вземем направо е този, а не този. Фария е този. Виждате страхотен уверавам на 15 години. А то пък не мога да го взема все още. Иначе страхотен потенциал има и уверавам още е много висок като за толкова млад. Просто нека да видим вече какво стана за купата на Германия. Кой е спечели? Майнц 05! Отпаднал съм от бъдещите шампиони. Е, това ме успокоява до някаква степен. Виждате отново на Дуспи 2 на 2 в редовното време, 4 на 2 при Дуспи отстраняват Дортмунд. Виждате почти навсякъде имаше Дуспи. Я тук, само ни Дуспи. Така, сега можем да разгледаме и тук статистиката. Малко ще е по-трудно сякаш да намерим обаче Ахен. А ето ги. Така, за голмайстор за моят отбор за купата е Оберто Перея. Това компенсира неговите голи от първенството. 9 гола общо има той. А със сезона явно и една асистенция. Бьорвен също се разписа. Паневич, Ларсън. При асистенциите Лайтнер с още 2 асистенции. Тук Скарт, Сперея, Рафел Мартиньо и Тонев. 4 сухи мрежи за трап. Само Шалки успяха да му вкарат. Жълт картон за Девито и това е. Така, Лига Европа. Порто, Аякс 3 на 3 и на Дуспи Аякс побеждава и дига купата с 4 на 3. Браво! 3 на 3, страхотен матч е било това. Жалко, че не мога да ги видим поне. А то си трябва да е на 28 май ще бъде. Така. Така са, не го ли извиках? Да бе, защо? Е, да де, колко пъти? А, ето, съгласи се и Джон Хот вече идва. Така, Перея, договорите на Перея с Карц, Фалкенберг, Хамит и Ела се частичат. Така, Фалкенберг, ще му го подновим естествено. Вече 2 години, напълно нормално, все пак вече е на възраст човека.
Алберто Перео, естествено, че ще го мога подновим. О, вече иска 15 000 заплата. Напълно нормално. Доста се развито от първия път, когато беше при нас. Само, че ще трябва да... Така. Няма да купувам Пападополос, въпреки че ги имам парите. Не ми хареса. Съжалявам. Е, така, за 100 000 за заплата. Вау, това звучи наистина страхотно. Да направим тук заплатата на Перея. Всъщност аз не искам да е 3 години. Искам да е 4 години. Така, Йеласич иска 10 000 заплата. Вау! Аз между другото може би ще искам да го продам при една добра цена за него, тъй като в крайна сметка доста лоши физическите показатели. Така, Скарц ще му го подновя само и само. Виждате, вече когато се класирахме добре, почнаха да искат повече пари да лапат. Така, Хамид задължително трябва да го оставя. Той иска същите условия. Добре. Да видим за Берге. 10 000. Ще му подновя договора. За още 2 години в един вид. Суарес. И той. Нека да видим дали ще иска. Тонев задължително. 40 000 заплата. Мале! Тилото ли си е? Значи трябва винаги да имам пари в края на сезона, както виждате. Добре, за него няма да пипам за сега. Битров. Мога да го присламча че май още. И така, това ще е за сега. Нека да видим нещо интересно. Този изглежда добре. Вече 3 месеца, Шахин. Привличам го в школата. Така, този го махам. Защо не ми трябва. Този също. Този също. Този горе-долу изглежда добре. Няма се още да предприемам нищо спрямо него. Така, 4 месеца, този също махаме, този също махаме, този също го махаме, този също го махаме. Така, нека да видим и доклада на Финк. А не, всъщност е тук е на Финк. Този го махаме, този го махаме, този го махаме, слаби играчи общо сето. Той ще го оставя за сега, 5 месеца. Е твърде голям период от време. Е този изглежда добре обаче. Хосе Паулето ще го взема. Този ще го задържа все още. Този един месец само, този го махаме. Така, това е. Нека да видим сега как по отношение на академията ни. 70-88. Така. Далее това е Даниел Шахин. Така, виждате Фабиан Наки пък също е вратар. Тук още има вратари с висок потенциал. Само че са още доста млади. Този е най-добре за сега. Този изобщо не е добре, между другото. Мога да го... Флориан Мюллер да го премахна директно. Така, този за мен е... О, вече е 65-69 даже. Просто не знам. Този играч мисля, че ще излезе голяма звезда. Може и да бъркам. Така, тези са заключени все още. Тук нещата обаче не се развиват добре. Все още е малък, де, в крайна сметка. Така, този скоро може да излиза. И накрая този. Така. Да даваме Advanced. Перея се съгласява,
Скарт се съгласява, Битров се съгласява, Фалкенберг се съгласява, Билхамит се съгласява, Суарес, Юва Йовасич, Ивица Йовасич и Берге също. Така, дали ще ме задържат? Сега, ако не ме задържат, просто ще... Шампионската лига. Манчестър Юнайтед побеждава Челси. Честито! И какво става с промоушенъл трофи? Нюрнберг побеждават Санкт Паули в първи и вторият мач по 1-0 и задържат своята позиция в Бундеслигата. Суперкупата на Европа от миналия път. Олимпик Лион, Манчестър Юнайтед 2-1. Така. Пападопол се замина. Amazing season, естествено. Изпълних им, да бе, прекалено даже им изпълних всичко. И я даваме Advanced. Така, 59 000 Finish Mid Table, това е... Виждате, просто състава ми не е направен направо за топ 6, пък аз успях да го постигна. Така, момент само. Значи 59 000 е заплатата ми новата. Това ме, естествено, не ме интересува, тъй като тези пари май не мога да ги правя нищо. Майнслоу 5 пък предлагат малко повече и виждате каква висока... така, добър трансфер. Трансферен бюджет. И вижте, имам отбора на Майнслоу 5. Не е лош. Кайзерслаутерн, така. Монако. Уест Хем. Лиц, като им купих Хайден Лайт, ме забелязаха, браво. Расинг Сантандер и това е. Нищо по-интересно, отиваме в Ахен. И това ще е към 6-я сезон вече. Много се радвам, ще трябва да набележа добри футболисти вече и мисля, че трябва да заселя много нападението. Така, ето ги отборите за следващия сезон. Кайзерслаутерн, Нюрнберг, Майнц 05, Хофенхайм, Леверкузен, Байер Мюнхен, Дортмунд, Мюнхен, Гладбах, Франкфурт, Шалке, Хамбургер, Хановер, Херта, Фрайбург, Штутгарт, Волсбург и Бремен. Вердер Бремен. Така. Така, това, което искат от мен борда на директорите е да достигна груповата фаза на Шампионската лига. Явно ще играя квалификации. А за лигата, я да видим. Така, we look forward seeing how your leadership best. Така. Добре, средно положение. Смисъл в средата на таблицата да завърша. Така. 20 милиона е бюджета ми, 100 хиляди за заплати. Това е страхотно. Цели 20 милиона е бюджета. Не знам дали нещата, нали там. Значи добавили са ми 7 милиона към бюджета всъщност. Страхотно. Иначе сега щях да съм, ако бях взел ния треньор с 8-9 милиона. Както де. Така, сега ще видим и школата и започваме с трансферният прозорец. Добре. Ами това е вече следващия клип. Започваме с трансферите, разполагаме с завидните 20 милиона и 100 хиляди за заплати. Ще бъде забавно. Нещо друго, което може да видим. Също сега в следващия клип вече. Ще видим контролите, както и дали ще играем наистина квалификации за Шампионската лига. Още бъде тежко, ако имаме. Дано да влезем, естествено. Ще видим сега до следващия клип. И така, за гол на сезона избрахте голът на Тайхара срещу Борусия Мьонхенгладбах. Където Ахен поведоха с 0-1 страхотна топалка. Наистина много красив гол. А играч на сезона... според вас е Мориц Лайтнер. Моето мнение, безспорно, Лайтнер заслужаваше най-много този приз, защото
Той беше в основата на отбора при купата на Германия, беше през цялото първенство, също така беше асистент майстора на цялата дивизия, на цялата Бундеслига, а и вкара 11 гола. Тоест, неговият коефициент на поле за действие е най-висок от абсолютно всички играчи. И определено неговите голове бяха много важни, много-много точки той донесе на отбора. Така че смятам, че това е много справедливо. За втори сезон мисля, че той печели този приз, ако не се лъжа, може и да е трети. Така ще се видим вече в следващия клип, където ще започнем с шести сезон.